ли? Да. И здравейте хора! Днес 24 часа ще ядем червена храна. Първо започваме с напитките. Ето ти твоята. Ето ти твоята. Сега ще дам. Сега да вземе и моята. Да ми я подаде асистента. И ето и моята. Аз съм си взел Отваряме. едно Queen's Fizzy. Само ви кажа, тук няма никакви реклами. Просто взехме някакви храни. Няма реклами, никой не ни е спонсорирал. Да. Така, аз си взех Queen's Fizzy. Аз това ти го отворя. Така. Аз си взех едно хих. Така, аз си взех Queen's лимонада. Аз Queen's лимонада. Така, пробваме на 3, 2, 1. Това е вкусно. Има много приятен вкус на ягода, буквално. Това е единственото приятно. Да, кажи си своята оценка. Колко му даваш? 8,5 от 10. Ти колко му даваш на твоето? 10 от 10 спонтанно минута. Добре, Аз на моето му давам... Аз си чета късмет. 7,5. Време е за спорт. Добре, след малко ще ви покажем и как тренираме на стадиона. Така че, да. Започваме и с другите неща. Оставя това. Първо започваме с ето тази Вафла. окумена вафла с ягода. Разделяме си я. На 3. Това е, трябва да ти бата книжка за Балкан, че го отвориш. Книжка от загъбалиците. Аре бе. Ако не ни познавате, това е Стили, аз съм Тели, това тук кукурусът, това е Парти. Добре. Така, Пробваме. някой вземе един нож за малко. Трябва да вземе. Така, решихме да го разчупиме най-добре, защото малко ножа беше в тревата. Така. Да. Сега го разделяме. Моето е най-голямото. Добре, аз съм съгласен. Да, ние сме в къщата на ето Този. кукурус тук. Заповядай. Заповядай. Я чакай. Добре, оправите се. А ти си снимал? Сега го ядем. Мене не ми дръма често. Сега го ядем. На 3, Аре, първо 2, 2, 1. That's so good. Въобще няма вкусна ягода. Има вкусно. Буквално вкусно обикновен лукум с някакви... Чакай, трябва пак да го пробвам. Това е вкусно. Буквално вафла с лукум. Това е. Има вкус на нищо. Ага. Ето как е изглежда вътре. Много странно, нали? Да. Лукум бе, брат, лукум. Ето и да е. Сега ще изчакаме. Сега ще пием отново една глътка с нашите напитки. И да продължаваме към следващото. Между другото, да покажем на този кукурус какво му пише на напитката. Пише хих, не хихо. Пише хих, вече се казва хих. Хихото се казва хих. Да. Продължаваме с някакви бомбони. На Харибо, които преди много ги харесвах, сега напоследък не съм ги ял толкова много. Отваряме пакета. Ох бе, не от тук бе! Както бе. Да, виждам колко и ти го добре отвори. Да. Ето така се отваря. Добре, не ме интересува. Да, брат, ти го разписа. Как ще иде? Ето, принципно ето така изглежда. О, брат, това ще е толкова дървено, бе. Бе, много дървено. Това се отвътре, ето така. 3. Това е много яко. 2. Да, вкусно е. Това е вкусно. Маршмело. Това ми харесва най-много от всички. Оценката ми е 5. Това е 10 от 10. Мен ми е 5. 10 от 10. Малко... А това се води всъщност? Малко сухо. Това е примавера. Изтвърде много захара това. Някой да пише какво... Някой да пише в коментарите какво е примавера. Да.
Добре. Ако искате да знаете колко ни е касовата бележка, сме похарчили пари. Ще ви кажем Ще ви кажем накрая. Ще ви кажем всеки един продукт, който колко струва и вие трябва да го сметнете. Това струва 89 стотинки, това струва 1,20, това струва 1 и нещо. 1,60. Вафата струваше, колко струваше? 84 стотинки. И сега това струва 2,26. Ще ви кажем накрая всичко. Трябва да го сметнете. Давайте се в коментара. В коментарите сметнете го. Отиваме още веднъж и да продължаваме. И продължаваме с следното. Дори се струва 3,60 и нещо. Дай как се бележка да видим. Бабата е бежи. Я чакайте да го видя. Дорито се люби. С люто. Не много. О, супер, Дорито с люто. Това е най-хубавия. Супер. Ето. Всеки е ял Доритос, най-вероятно. Да, всеки е ял. Наведнъж и той е ядо Доритос. И вика, че е много вкусен, а сега се... Люто не обичам. Люто не обичам. Пич, в смисъл, опаковката му е толкова. В смисъл, опаковката му е толкова. Иначе Айма е тука. Сместа му е до тука. Това е много бизнес. Добре, Бата, това ако му викаш бизнес, аз съм пингвин. Както и да е. Нека да си взимаме по едно чудо. Дай за да печеля повече пари. Дай, между другото, ако искате автограф от тримата ни, може да дойдете на улица Иван Фелчера. Тук е, защото продаваме неща. Книги. Иван Фелчера, номер 4. По-скоро той продава. Ето този. Аз понякога му помагам. Ето сега, пробваме. Понякога. Така, взимаме си едно. За сега печалбата е 38 лева. За 2 дена. Не си купувайте книги, ако не искате да станете добър. Както ето този тук. Типичен лют чипс, в смисъл. Типичен лют чипс. Буквално ядеш се едно някой друг. Как най-така си на това му стана люто! Лата! Да, изпаднаха ни камерата. Ето този там, във въгълчето. Не стана люто. Така, да. Няма как да ти стане люто, мен ако ме питаш. Да, вярно. Абе, ако не остава. И накрая имаме една изненада. Да. Един специален шоколад. Никой да не казва. Ще хапнем още малко и ще се върнем. Така, дойде ред и на последната изненада. Лава бе, шоколади! По-скоро един. По-скоро един, да. Не си го купувайте, струва 5 и 5 лева. По-умната идея. Само да... 2,50 евро. Новото нещо. Изпадна ни е там касовата бележка, но както и да е. Така, ето сега. 3. Главният... Чай. Чакаме. Главният на канала сега ще представи шоколада. 3, 2, 1, ето. Чизкейка. Не рекламираме. Просто да го покажем. Това беше последната, която не беше толкова скъпа храна червена в магазина. Не е спонсорирано това, Бабер. Да, както ви казах по-рано във видеото, просто сме ги купили. Аз си запазвам опаковката. Добре, както и да е. Стиляна, ти как ясен направи така. Майко, я виж какво има. Я виж какви са муфените. Да. Добре, аре, че почва се разтапя лека по лека обаче. Да, вярно. Едно. Чакай. Ето сега. Лава бер шоколад. 3. Аз ще ви покажа какво. 1. Как е отвътре? Как е отвътре? Вътре нямаше нищо общо с опаковката. Вътре нямаше нищо. Само е това. Има сладко. Не, има сладко, вижда се. Аз съм го виждал. Има сладко. Това е киндер ям. Киндер. Киндер, но просто няма вкус. има просто още един блат.
Това е. На мен имам само като обикновен кетер, без сладко песнище. На мен това не ми хареса много. Ето такова е опаковката. Ай сега накрая ще си кажем и мненията. Си сфракна ни Колко всичко. ни е 1 от 10. И да. Според мен. Фактически да, се едно си ядеш киндера. Само дето в различна опаковка и ще сложи един блат, някакво сладко. Според мен това е... Как това ви хареса на хора? Не си го купувайте. Ако имате близо до вас те маркет или фрешки, каквото и да е, не си купувайте лавове шоколад. Вземете си Киндер шоколад. Или си вземете милк шоколад. Вземете си буквално киндер, защото в киндера мисля, че има даже и повече шоколади. Да, има повече шоколади. А тук бяха, не знам, Някъде към 5 шоколада имаше. не са пет. Рейтинга ми според мен е... Така, малко водещия тук бутна всичко. О, ладно. И всичко се издуха. Буквално се задава някаква мисля, че е много голяма буря. Така Дигни го бе! Само искам да видите къде кукуруза заби цветето на баба си. Вау. Дай пак падна. Я да ви чуя малко както и да е. Я да ви прегледам малко. След малко ще се включим, само трябва малко да се поуспокои времето, защото да, става кофти. След малко ще се включим отново.